Хей, народе! Аз съм Психогъръл и съм ви подготвила няколко забавни, крипи, както искате да ги наречете, мелодийки от мюзикали, както ви казах аз. На Лятоин ще съм бейби и реших, както в миналия ми клип показах, да направя като тези хора и да пусна няколко мюзикалита. Но за тогава има време, а сега нека ви покажа кои мелодии съм избрала и приятно гледане! There is no time for introductions. He was the one that made us. You'll be listen close. Take a moment to invite you to an ongoing performance in a hall of tragedy. So watch the circus of the dead. If you don't mind. В началото е тихо, но после става крипи. I want to help you avoid the things you seem to replace your brain with your heart. Това беше всичко от този епизод. Бих направила още нещо в него, да ви покажа моите мюзикалите, но имам 10%, така че ще го отложим за друг път. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате още подобни, пишете в коментарите. Надявам се да ви го кажа, да давате повече предложения за неща, на които мога да снимам. Имам 5 или 6 абоната. Вау! Постижение! Това беше всичко от мен и бай!